Момченцето открито изоставено на улицата. Гледам едно черно чувалче с една завивка, едно малко бебе изоставено там. А, видях бебето мърда, кръченцата му играе така. Беше малко изтинала, ама гледах по-бързо да стане работа, за да може да го спасим лапсто. И... Мъжът се радва, че е направил добро и е спасил един човешки живот. Дадах помощ на душа, както се вика. Иначе ако го изоставя 5-10 минути и умряло, замръзнало, това му умряло. И някой куче може да ми... Иван звъни на телефон 112. На място пристигат полиция и екип на спешна помощ. Момченцето откарано в отделението по неонатология на болницата Бургас. Премръзнало. С намалена телесна температура под нормалната, което е нормално за едно новородено дете, тъй като те са доста термолабилни. Детето е в запазено състояние с стабилни жизнени показатели и в момента ще остане в отделението под грижите на екипа на отделение по неонатология до момента, в който се приключи процедурата по настаняване в приемно семейство. Годишно в отделението по неонатология на Бургаската болница се грижат средно за 50 изоставени деца. Съдбата на детето от сега нататък е в ръцете на социалните, които трябва да установят дали майката иска да задържи бебето и дали е в състояние да го отглежда. Тя е многодетна майка, пак казвам, това е четвърто дете, родени са през една година и трите деца. Но се надява да го намери някое по-богато семейство да го отгледа. А мъжът, който го е спасил, има предложение за име на детето. Да го кръстят на Иванчо Спасител. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.